Така, ще ви разкажа една история, която започва за мен 2008. Това е годината, в която аз си работех нормална работа като програмист и в един момент се случи така наречената финансова криза. Това е един вестник от тогава, от септември 2008, когато изведнъж всичко се срина. И тогава ми стана много интересно защо. Тогава имаше много интересни филмчета като Zeitgeist. Аз започнах да се интересувам как работи икономиката, как работи като цяло света и защо се случва тази криза и къде е проблема в тази криза. Така стана, че тогава поради ред причини реших да напусна компанията, с която работех и да основа Обекто. Когато основавах Обекто от 2008 година, моята цел беше да направя компания, където хората ще са по-важни от печалбите. Нямах никаква идея как това ще стане. Но просто някак си казах, трябва да има начин да съществува организация, където по някакъв начин хората ще са по-важни от печалбите. И така. Това, което искам да ви разкажа, е моя път, през който минах, какво научих и какво е моето виждане за тази организация на бъдещето, която по някакъв начин ще се случи така, че хората ще са по-важни от печалбите. И всичко започва преди 3,3 милиона години, когато хората правят първият инструмент. Това е най-старият намерен инструмент, който е правен от човек, който даже не е правен от човека, е правен от вид, който е около 1 милион години по-стар от Homo sapiens. Това, което сега наричаме технология, това, което ни кара да правим технологията днес и този заострен камък на 3,3 милиона години са създадени поради една и съща причина. Нашето желание е да постигаме повече с по-малко. И технологията не е нищо друго, освен манифестацията на нашето желание като хора да постигаме повече с по-малко. Технологията обаче е интересно нещо. Всеки път, когато ние създадем една технология, ние я използваме, за да създадем по-добра нова технология. И така има натрупване. И използвайки стара технология, за да направим по-добра нова, този процес се забързва. Той става движи се с все по-големи темпове. И затова казваме, че процеса на нарастване на технологията, процеса на подобряване на технологията е експоненциален. И за сравнение съм показал какво значи линеен. Тази пунктирана линия е линеен процес. Ние хората, нашето съзнание е свикнало да предвижда, нашия мозък е свикнал да предвижда линейни събития. Затова много често, когато ние говорим за технология или наблюдаваме технологията, в началото ние се разочароваме, защото тя е много по-зле от това, което ние сме очаквали да видим с нашето линейно очакване за нея. А в следващия момент тя изведнъж излиза извън контрол и изобщо не знаем как това се е получило. Но всичко това е, защото процесът отдолу всъщност е експоненциален. И е една визуализация. Аз започнах да програмирам, започнах да занимавам с компютри 96-та година. Тогава, ако човек иска да получи 1 гигафлоп изчислителна мощ, какво е гигафлоп? 1 милиард операции в секунда. Ако искаш да имаш тази изчислителна мощ, трябва да платиш $30 000 и това са в общи линии една голяма и много шумна машина. 2015 година човек може да купи 10 пъти повече изчислителна мощ за $300 и това е под формата на часовник, работещ на батерия. Тоест технологиите правят това, което е скъпо и сложно, да става ефтино и лесно. И го променят по експоненциален начин. Не просто линеен, а експоненциален. И ако продължим тази експоненциална графика, следват много интересни неща. Това е графика, направена от Рей Курцвейл, който е директор инженеринг на Google, на, знаете, най-голямата технологична компания. Той още 80-те години е правил това предвиждане. Той просто е измерил колко изчислителна мощ може да купим за $1000. И е сложил тези точки. Като изчислителна мощ за $1000, това не е примерно правилото на Мур, който видяхме на предишния слайд, е наистина независимо от технологията, дали са транзистори или процесори, колко може да купим за $1000. Дори той започва от началото на века, когато е трябвало на практика хора да правят изчисленията. И това, което интересно се вижда, че тази графика е много гладка. На нея не се виждат войни, на нея не се виждат финансови кризи. Технологията става все по-добра, независимо от това какво ние хората правим. Технологията и експоненциалното нарастване на технологията е процес, който не зависи от нас. Той е започнал най-вероятно много преди нас и ние сме просто част от този процес.
И когато продължим тази експоненциална крива, тя е двойно експоненциална, защото тук и скалата е експоненциална, следват много интересни неща. Примерно 2023 излиза, че ние ще можем за $1000 да си купим изчислителна мощ, която е равна на един човешки мозък. Още по-интересно става 2045, когато за $1000 ще можем да си купим изчислителна мощ равна на всички човешки мозъци, взети заедно, работещи в перфектен синхрон. Но 2023 след 6 години. И другия въпрос, който идва тук е какво значи един екзафлоп, т.е. какво значи един човешки мозък. Един човешки мозък, за да си представите колко е тази изчислителна мощ, най-голямото очакване, което учените имат за това колко изчислителна мощ има човешкия мозък е един екзафлоп. Един екзафлоп е, показах ви преди малко колко е един гигафлоп, един екзафлоп е един гигафлоп, или едно с 18 нули отзад операции в секунда. Нашия мозък има нещо по-малко от това, т.е. най-голямото очакване е, че има най-много толкова операции в секунда прави. И ако това нещо, Microsoft миналата година направиха експеримент с един екзафлоп изчислителна мощ, с който целта беше просто за демонстрация, но това, което направиха е този мозък, така да го кажем, той не е човешки, това не е нещо, което има личност или нещо такова, но тази машина успява да преведе 3 милиарда думи за 100 милисекунди. И ако ние правим с нашия мозък само превод, то ще можем да превеждаме 3 милиарда думи за 100 милисекунди. И ако се чуете как изглежда един екзафлоп, това са процесори на Google, вързани в клъстер. Един такъв клъстер има около 10 петафлопа, т.е. 100 такива машини са еквивалентни на един човешки мозък. И ние вече можем да построим това. Но, за съжаление, то все още не струва $1000, все още това струва милиони долари. Но както и преди, технологията прави нещата, които са били скъпи и сложни, да стават ефтини и лесни. Така че много скоро тази технология може да стане доста по-достъпна и доста по-приложима в реалния живот. И досега сме имали и други индустриални революции, но при всяка индустриална революция, това, което правят машините, е те заменят механичната работа с машинна, но ние хората се преместваме да вършиме по-сложни неща, които изискват повече интелект. Този път обаче може би ще е различно, защото този път машините предизвикват нашия интелект, а не просто нашите ръце. И тук идва интересният въпрос. Защо ние изобщо работим? Защо в наши дни имаме това разделение на служители и работодатели? Okay. И причината е още през 18 век Адам Смит, пишейки Wealth of Nations, той говори за свободния пазар, за частната собственост, но той говори също така и за платения труд. Това, което е аргумента му, защо трябва обществото да премине от робски труд към платен, е, че в крайна сметка робският труд излиза по-скъп. Просто защото когато човек работи по принуда, той няма причина да влага креативност, няма причина да става по-добър, той просто работи по принуда. И затова това, което казва и Адам Смит, и причината в момента да си плащаме заплати, а не да се биеме с камшици, е защото така е просто по-евтино. И ако продължим тази линия на мислене, ако в един момент машинният труд стане по-евтин от човешкия, то тогава защо ние трябва да работим? Изобщо думата работа може да смени значението си коренно в следващите години. И ние хората всъщност не сме добри в това да работим. Работата, механичната работа, когато трябва просто нещо да се свърши, това е нещо, което обикновено ни напряга и ние наистина не сме добри в него. Ние сме добри в други неща. Ние сме добри в това да мечтаем, ние сме добри в това да поставяме цели, в това да изграждаме връзки с останалите. Но не и точно да работим. И всъщност, може би няма нищо лошо в това да оставим работата на нещо друго да я върши. И въпреки, че не сме достигнали още тези дни, това време, в което машините ще ни изместят изцяло, все пак
е много важно да започнем да се задаваме този въпрос. Какво бихме правили, ако не трябва нищо да правим? Защото според мен в отговора на този въпрос се крие нашата истинска цел, истинска причина да съществуваме. Т.е. защо изобщо ние сме на тази земя. И отговора не е да работим. Отговора е в това какво бихме правили, ако не трябваше да правим нищо. И ако не трябва да работим един за друг, какво бихме правили? Ами, можем да работим един с друг. Може един да дойде и да даде идея, друг да дойде и да даде умения, трети може да дойде да даде капитал. Но не е нужно някой да притежава това наше общо нещо. Защото това общото нещо, то е общо. Някой може дори да си тръгне, друг да дойде, но общото нещо си е там. И интересното е, че всъщност има такъв тип организации, които са структурирани по този начин, които собствеността е обща. И те се казват кооперативи. И ние, когато говорим и обсъждаме темата за мотивация и за така нататък, ние говорим за компании, където има служители. И ние като шефове се чудим как да мотивираме тези служители. Но тези служители нямат собственост върху това, което ние градим. Това, което ние градим, не е тяхната мисия, не е тяхната цел. Това е нашата цел. И затова и те нямат защо да са ангажирани с него. За да може наистина един човек да се ангажира с дадена цел, той трябва да има ownership върху нея, трябва да има отговорност към тази цел. И това е кооператива. Кооперативите всъщност са нещо, което никога не е спирало да бъде актуално, просто не е толкова широко тиражирано. В Европа има доста кооперативи, които 128 милиона члена на кооперативи има в Европа, което означава, че всеки пети гражданин на Европа членува в кооператив. Кооперативите имат 4 милиона служителя в тях и изкарват близо 1 трилион оборот само в Европейския съюз. Но това, което е проблем на кооперативите, е, че те, бъдейки общи, трябва да обслужват много интереси, което ги кара да се движат бавно. Кооперативите са трудни за менажиране, защото има много интереси, които трябва да се напаснат. Това, което говорихме тук, че демокрацията е нещо много хубаво, но тя обикновено е нещо много бавно на практика. От друга страна, компаниите, централизираните компании имат предимство. При тях интерес е централизиран. Има конкретна група хора, които за тях е много важно тази компания да успее. Те управляват централизирано и авторитарно и в това няма нищо лошо, защото в крайна сметка постигат резултат. Но можем ли с кооператив, с организация, която по природа е децентрализирана, да постигнем ефективност, подобна на централизираните компании? И отново тук идват технологиите. И както ви казах преди малко, технологиите правят неща, които са скъпи и сложни, да стават ефтини и лесни. Съответно, скъпото и сложно нещо на това да управляваме голяма организация, може би с технология би могло да стане ефтино и лесно. И 2008, същата година, в която аз създадах Обекто ноември 2008, кризата беше септември 2008, а октомври 2008 всъщност се появи това. Анонимно съобщение в мейл лист от неизвестен човек, наречен Сатоши Накамото или група, което съобщение казва, че този човек е измислил нещо, което той нарича блокчейн, което позволява компютри да постигат заедно консенсус, без нито един от тези компютри да е главен. На практика това, което представлява блокчейн, е един тефтер. Един магически тефтер, където всеки блок е един лист от тефтера и в този тефтер пише транзакции. Кой на кого е пратил пари, какво се е случило. И този тефтер обаче е магически. Магическото при него е, че когато добавяме страници, всички разбират за добавянето на страница и всички са съгласни за начина, по който добавяме страници и начина, по който пишеме транзакциите в тях. Съответно, този тефтер се разпространява на всички участници в мрежата и никой от тях няма тотален контрол върху тефтера.
Тоест, ако някой каже, че дадена транзакция не съществува, а всички останали приемат, че тя съществува, те просто ще изхвърлят този човек от мрежата или този компютър от мрежата. Тоест, блокчейн ни дава начин децентрализирано да постигаме консенсус относно какво пише в този тефтер. Това е блокчейн. Интересното обаче, ако продължим това нещо една идея нататъка. Тези компютри са се разбрали какъв е начинът, по който се пишат страниците, и този начин може да бъде под формата на алгоритъм. Тези алгоритми им се казва умни договори. Защо умни договори? Защото те на практика описват процедура или описват какво ще стане, но под формата на код. Този код се изпълнява в блокчейна и на практика определя правилата, по които се пише в тефтера и какво се пише в тефтера. И цялата тази система работи автономно, т.е. никой не я контролира. Ако продължим това нещо, още една идея по-нататъка, може да направим така наречен автономен портфейл. Той е много интересен магически портфейл. Можем да слагаме пари в него, но парите могат да излязат само по правилата на договора. Тоест никой конкретен човек не може да реши тези пари да излязат. И ако случайно системата се самозаключи, тези пари никога няма да излязат оттам. Което се случи няколко пъти, честно казано, с различни блокчейн проекти. Последно се заключиха 300 милиона заради бъг в такъв портфейл. Но когато тези пари се заключат, те наистина няма как да излязат. Това не е възможно те да излязат. Само по правилата на договора. И ако продължим това нещо, още една идея по-нататъка, какво може да направим? Ами може да направим цяла автономна reward система. Тоест, може да направим нещо подобно на една бордова игра. Да установим правилата, да установим какви са начините за възнаграждаване вътре. Когато влизат пари в тази система, те отиват в този умен портфейл и излизат само по правилата. А какви са правилата? Ами може да сложим правила за това как се награждаваме. Може да сложим правила за това как алокираме пари по бюджети. Може да сложим правила за това как вземаме определени решения. И дори не е нужно всички тези правила да са базирани на гласуване, а на практика могат да се мислят много интересни микроикономики, базирани на специални валути, които са валидни само за тази игра, само за тази система. И всъщност това е, което в крайна сметка направих аз. Заедно с моите приятели и колеги от Обекто създадахме кооператива Комрад. То е кооперация, която основаваме сега на 1 декември, дигитална кооперация, която ще се управлява от именно такъв автономен, умен блокчейн договор. И това е нов тип организация. Тук собствеността на компанията е кооперативна, а всичко се управлява не от човек, не от група хора, а всичко се управлява от една автономна система. Една игра. Една игра, която е просто такава. Правилата са просто такива и тя просто работи автономно. И тази наша система е нещо, което ние разработваме като инструмент, който искаме да започнем да внедряваме в други компании, защото не е нужно самата организация да бъде кооператив. Може и в обикновена компания да се вгради тази система. И част от решенията, които по принцип взема авторитарно един шеф, могат да се менажират групово. И да, надявам се да има интересни резултати скоро, но това е върху което работим. Да, благодаря ви.